първият прототип, който инсталирах. Беше направен набързо, с много компромиси, с ясното съзнание, че няма да оцелее дълго, с никакво финансиране. Обаче реших да го направя, за да просто видим колко смисъл има в тази идея. И направих електрониката, която управлява работата на камерата, така че тя да може автономно през цялата година да работи надежно. Тая електроника изключва камерата, включва само когато трябва да направи кадър. След това електрониката изключва сама себе си. Има едно доста специфично соларно захранващо устройство, което ползва той малък фотоволтаик там. В светлите месеци на годината зарежда батерията. Всичко е така изчислено, че да може да оцелее работещо това нещо през дългите тъмни месеци на зимата. Защото зимата слънцето се подава за 2-3 часа само един пръст над хоризонт. Херметично е затворена тая кутия, за да може да оцелее на снеговете, на ледовете. Тя е направена от тая кутия от алуминия. Алуминия категорично не е подходящ материал за такова изпълнение, но тогава просто това имах на разположение. Следващата версия е направена от неръждаема стомана, която е специално подбрана, така че да може да работи надежно при тея условия. И така, въпреки че е сериозно коридирал, все още работи и честно казвам не смятам да я свирам, докато не се разпадне. Може да е година, може да са три, но ще остава тук да се разпадне и да си върши работата до последно. Ето това е ледника, към който е насочена. Идеята за проекта, тя идва от моя дългогодишен опит с Васко Гурев и Гери Георгиева. Това са хората, които изследват ледниците тук. В продължение на години аз им помагах за тяхната теренна работа. С тях измисляхме решения за тяхната апаратура, която използват. Та това, което те правят е, когато дойдем тук, когато отворим базата, идваме и поставяме една дървена установка, стойка на тази най-динамичната, най-нацепената част от ледника. На нея инсталираме един много прецизен GPS. И го оставяме да измерва своето положение в продължение на седмици, докато ние сме тук. По този начин може да те да определят точно придвижването на ледника, върху който е монтирана тази стойка. Това е най-прецизният начин за измерване на движение. Недостатъкът е, че трябва през няколко дена да идваме тук да сменяме акумулатора, който осигурява захранване на GPS-а. И другото е, че не можем да оставим такава установка през зимата. Защото ветровете са свирепи. Първо, няма как да я държим захранена тази система. Второ, има огромна вероятност да не я намерим. Защото те пукнатините се отварят, ледника се придвижва с доста голяма скорост и може да се окаже, че тази установка ще стигне до морето. Идеята за този проект дойде като някакъв метод, с който ние да продължим да наблюдаваме придвижването на ледника през зимата, непрестанно, дори когато нас ни няма. Разбира се, метода с визуално наблюдение, той има недостатъци, компромиси в сравнение с другия, но тук за мен е много мотивиращо това, че технологичните решения се допълват. Това, че можем да оставим и да работи автономно, докато нас ни няма. Живот и здраве, това ми е следващия етап от проекта, да направя така, че да могат тези кадри да се получават дистанционно. Моята роля е основно в технологичното решение. Правя начални стъпки в анализирането на тези данни по един метод, който е разработен за анализиране на флуиди, на движение на флуиди. Крайната ми цел е новата установка, която е много по-съвършена от тая, да бъде тук и да работи години, години, години напред,
кадрите и данните, които натрупват тези системи, да бъдат на разположение и да бъдат използвани в бъдеще. И аз вярвам, просто виждайки как се развиват методите за анализ напоследък с развиването на технологиите, и аз вярвам, че след 10 години се появи някой, който най-вероятно все още е ученик, тогава ще бъде следващото поколение изследователи, и те ще имат идея за това каква информация да извлекат от тези кадри, за които ние дори сега не подозираме. Обема, в който е камерата, е херметично затворен и изсушен. Много е важно да бъде изсушен, защото ако не бъде, при ниските температури ще се получава конденс на стъклото отпред и съответно нарушава кадрите. Има два комуникационни кабела, които стигат до една друга кутия, която кутия тя също е херметично затворена и в нея е друга електроника, която когато дойдем тук и по време на нашата експедиция, аз идвам с моя компютър, отварям втората кутия, включвам си кабела и издърпвам на място кадрите. Много по-лесно е тая кутия да бъде отново изсушена и херметизирана в сравнение с другата, така че това е решението и начина да мога да свалям данните без да компрометирам този корпус. Вау, това е проблем. Тук уплътнението може би е прекъснато. Ти виждаш ли конденс отпред? Няма. Добре, обаче е супер, че дойдохме да го видим, защото трябва да се върна и да го правя. С този метод на изследване ние виждаме ледника от една гледна точка, която нали, е недостъпна до нас с нашето зрение и нашето възприятие на времето. Просто той се движи много бавно. И с тези технологични средства сякаш така може да минаваме през времето по друг начин. И ето как изглеждат 7 месеца от живота на ледника, събрани в секунди. Освен красиво, има и тази стойност, че ако се определят мащабни фактори в тези изображения, може количествено да се оценят придвижванията на характерни точки от този ледник. То е специално подбрано място, защото то е много обветрено. И първо там не се натрупват преспи, защото тук преспите могат да стигнат 5 метра. Но там не се натрупват преспи и заради това, че е много обветрено, всяко натрупване върху обектива, върху камерата отпред, вятъра го изчиства и всъщност се работи много добре. Така, ето това е. Тя е подготвена. Това е херметичният корпус, който топът е направен многократно по-устойчиво от предишните. Всичките тези кабели свързват електрониката и камерата с... Аз я наричам сервизната кутия. Като сервизната кутия е...
От тук, тук има едно пак измислено от мен соларно захранване, комуникационната част, с която се свалят данните, и също ръчно могат да се, може да се тества камерата, когато отиде там. Идеята за развитие на този проект, освен цялата тази система, която прави кадри, тук да се интегрира и унази другата електроника, която е платките разпиляни на масата, която е измервателна система, която пък от многобройни сензори събира информация за, за обикалящата среда. Защото всички тези процеси, свързани с, с ледника и неговата динамика, те са много обвързани с всички други атмосферни и морски процеси. Те са разположени горе при камерата. Камерата е разположена на едно възвишение. Конкретно тези, вграждайки ги тук, те измерват атмосферни параметри, които са горе на възвишението. Същата тая електроника, същата, защото тя е направена като ще го нарека като базова система, която може да записва, да записва данни от сензори, които са включени. Могат да бъдат включени различни сензори. В случая ще бъдат включени сензори за температура, влажност, налягане, осветеност, параметри, които имат смисъл горе. Идеята тук, като си мечтаем, като си говорим инженери, изследователи, учени, като си мечтаем, е да имаме една инфраструктура от измервателни системи, които да покриват максимален брой параметри на заобикалящата ни среда. И си говорим как слагаме система, която трупа кадри, визуална информация. Слагаме система, която трупа информация за атмосферните процеси. Искаме да имаме система, която трупа информация за морските процеси. И така, аз вярвам, че така, стъпка по стъпка вървим в тая посока. И това е... Значи, за мен Антарктика е едно от най-изумителните изследователски места, защото тук тази взаимовръзка между отделните екосистеми е изключително запазена. И за да разберем цялостните процеси, трябва да изследваме всеки един елемент от... от тази съвкупност, и комбинирайки тази система с измервателна част, която събира информация за атмосферните процеси, можем много по-добре да разберем поведението на ледника, как се променя във времето, как се променя с годините. Сега, нали, всички говорят за глобални климатични промени, и цялата тази идея е в посока да разбираме по-добре тези процеси.